Великден. Идва този празник весел, шарени яйца донесъл. Жълти, сини и червени, всичките ли са за мене? Ще си избера яйце с желязно сърчице, с черупка като камък и червено като пламък. С него слязали на двора, всички с него ще преборя. Сашко, Пламен, двете любки има да хвърчат черупки. Само ще внимавам много да не срещна Спас и Гого. Знам от другите деца, те са с дървени яйца. Великденски помагачи. Станаха рано децата да боядисат яйцата. Мама боите размива, всеки му в канче налива. Любка червената иска, Пешко за синята писка. Гого се вдига на пръсти, жълтата грабна чевръсто. Най-подир за Лиляна само зелена остана. Мама им сложи яйцата и посъветва децата. Умни и мирни бъдете, дрехите чисти пазете. Но щом тя навънка излезе, дяволът сякаш ще влезе. Пешко катурна боята, право на Любка в полата. Тя запищя и с яйцето шибна го силно в лицето. Гого при тях се завтече, но си белята навлече. Двамата кой къде свари, немо я да си стовари. Бутнаха маси, столове, цапаха бузи, носове. Викна да плаче Лиляна, цяла в зелено заляна. Мама отвори вратата и що да види горката. Изпотрошени яйцата, вапсани цели децата. Гост. Стърко, Стърко дългокрак, ти при нас пристигна пак. Но какво ни носиш тук, отдалечен топъл юг? Нося слънце и цветя и ви водя пролетта. Песента на синчеца. Малко цвете съм в полето, аз съм синият синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Кът небето се синея, даже ситно и да съм. С моята хубост хубавея, всяка нива, слог и хълм. Аз съм синчец, аз съм радост, будил по мен не расте. Аз съм просто като радост, аз съм мило кът дете. Бог самичък ме посея и поля ме да раста, на свобода да живея, на простора да цъфтя. Малко цвете съм в полето, аз съм синият синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Добре дошла! Излез и погледни какви прекрасни дни. Сред клони разцъфтели са птиците запели. И всеки млад листец, и всеки бял цветец към слънцето нагоре е чашчица разтворил. По градове, села, добре си ни дошла, зелена, свежа, росна, ти пролет цветоносна. Пролет. Пеят птички пъстрокрили, трепне свежият листак, с чадър от синя свила, руса пролет шета пак. Спира под горите гъсти, спира сред полята тя и разтваря с тънки пръсти най-сънливите цветя. Вдига гугличка и трепка в луда радост всеки цвят и по пръстите му клепки топли капчици блестят. Великден. Зададе се Великдена през вечните поля и празнично нагиздена е цялата земя. До вечера камбаните с радост ще гърмят. В черквата събраните молитва ще четат. Христос воскресе, в Божи храм ще екне в нощен час. Воистина воскресе, там ще кажат всички с глас. Нас чакат ни краваите с червените яйца. Великден е, да знаете, Великден е, деца. Великденска свещ. Свети,
Свети, свещице, закривай я ръчице. Спри, вятърко, спри, не вей. И пламъка не люлей. И ти, дъждец, не роси, свещицата не гаси. Вкъщи ще я занеса и на баба поднеса. Бабо, Христос воскресе, светла радост донесе. Великден. Пролетта дойде отново и донесе на света Възкресение Христово, слънце, птички и цветя. Бият радостно камбани в градове и в села и отекват разлюляни над гори, нивя, поля. Изовени тази песен да си подадем ръце, да речем Христос воскресе, да се чукнем с яйце. Да бъдем живи, здрави, с бодри румени лица и всеблаги и Бог да славим с чисти мисли и сърца. Че прострял е Той десница и закриля всеки час всяка птичка и тревица, мене, тебе, всички нас. Пролетна радост. Слънчо пак огря земята, вятърко разсмя листата, птичка литна в небесата, затанцуваха цветята. Всичко в мигом се събуди, пърхат нежни пеперуди. Ромоли поточе бистро, а небето е лъчисто. Облаче по него плава, цялата земя запява. И за тебе, и за мен да е мирен, спорен ден.